strada, cijau život. Bila našiot slug naš. Tuk je, po princip, šteće da snimo, no kaza se. Rap! Dobar den, gospoda! Не. Госпожи и господа. Добър ден, скъпи приятели! Добре дошли на нашия нов клип. Песента на Alpha Music. Не, рап. Така, скъпи приятели, добре дошли на нашия нов музикален видеоклип. В момента снимаме бекстейджа, който вие гледате. Може би клипът е излязъл, със сигурност е излязъл. Не се знае. Знае се, излязъл е. Песента се казва Нашата. Това е нашата лятна песен, заредена с нашата енергия, с нашата емоция, нашата настана. Офосе. Да. Какво се случва тук? Ми е студено. Хайст. Хайст. Така, се стои на плаж 2022, уважаеми зрители. Има ли нужда да питам кой плаж ще се чува? Какво? Има ли нужда да питам? За толкова години папи, не го ли разбра? Поне не се излага и ходи да разбира, че не се направи. Какво снимаш ти, бе? А ти? А ти? Хайде камера! По-късно сигурно мога да се включа адекватно в бекстейджа. Здравейте, аз съм Лидия и ние снимаме новия проект на Alpha Music. Камера, музика, екшън. Ladies and gentlemen, Кости Форца, Alpha Music. Да наваксам, че само бачкам. Добре бе мене, някой пита ли ме как съм. Ей сега айляк съм. Газарче на маса с бира и цак. Малко на една страна, може ли? Пожалуйста, на една страна. Тя гледа, тя мисля на някой за нея. Всичко уникално. Ако ми бяха дали листото и после ще ме питат ти какво прави в клипа на Галинчика, бях листото. Сега покарваме малко емоции, къси какво ме сега. Скъпи приятели, допреди малко имаше танци, всичко стана много яко, ще ви цак, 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 цак. Надявам се много да ви хареса песента, много е жива, енергия, всичко, танци, забавление, заредили сме от до, така че... Къде има някакво? Айде, воли! Казва се впоследствие, че съм обул банските на Мони от миналата визия. Thank you.
снимаме си. Добре съм. Какво се попали? Че мина 12 часа и сме назад с времето. Мина 12 часа? Еми няма, би трябвало вече да е минало. Колко е? 12:05. Овертайм. Това не се безпред. Кога ще ходим ние на участие? След 5 минути овертайм. Чакай бе! Опа, ето ги звездите вече. Не, братле, можеш само малко нататък да отидеш. Имаш ли място така, като се разпериш? Те много им пречат. Долу горе, да, по-статично. А ти? Да, е там. Да. Замислих се толкова колко ли време ще гори. Замислих се върху нова неща. Много време издържи. Блокирах. Казал деве, че такава песен и така. Силична треска. Значи пускай много хубав кичек, ама хората не го оцениха според мен. Това е. Аз го чух и го оцених. Уникална кичек, уникална. Само ти си, значи. Дана, искаш ли да прош? Няма не, взимам те с мен и сега. Давай газ за моето. Няма не, и да пием, да ядем, да звънят и да пускам зето. Слизаме, гледат ни диджея, пуска нашата. Нека да е поздрав за компанията вашата. Как не е добре, как да кажа не, как да издържа. Затвореме, завърши лица, папка, не приближавай. Студено е. Как? Ние сме затворено общество. Лято 2020. Ladies and gentlemen, Costi Forza, Alpha Music. За хора като нас, Като за хора като нас, това е прави статус. Ще махна десния му стак. Кое? Я пак? Еми, вижда се на камерата ми по мустача и излезна през нощта. Що на тая лента за глава не стана? Павка, няма да моите момче. Спи ме. Док файв, аз те не се начин да играя. Да се дърпаме ли към? Айде! Уууу! Да не ме изкакаш от тази! Зад вкъщи всъщност, ето тук може да видите. Много готино, тък му укусихме. Много готино стана. Сега Адам там ми замърсява почвата, но... Forza! Supere! Alpha Music!
значи танцувайте и позирайте също. Тя не е само игра. Здравко ме блъсна централно с голф количка и аз се люснах по баира, по задник. Ожулих се малко, но благодаря на Господ, че съм жив. Здравко, Команов, ако гледаш това, ще те осъди за това, което направи. Това е лъжа, това е измислица, иска да ме осъди и да плати продукцията. Така ли? А това от какво? Я, покажи на камера. Да не си показвам. Съдебен спорт. Да не се показвам. Да не се показвам отзаден колко съм червена. Защо викате? Защото ме блъснаха с голф количка. Защо? И почти не намерих своята гибел. Това е лъжа. Това е лъжа. Защо ви така казвате, че това е лъжа? Не. Кога? Ето това са доказателствата. Имам доказателства. Имам тежка телесна повреда. Кога? Кога? Аз имам и свидетел. Имам свидетел. Имам свидетел, че това се случи. Покажете къде се случи това. Случи се. Ей там. Долу! В дерето аз се търкалях километри, разумете. Дерето километри. Като успея да гля. Има улики, защото се опитахме да почистим. От убийството на дърси. И колата ми е с леко петно. Току-що приключихме снимките на най-готината лятна песен. Нашата песен. И сме повече от щастливи, доволни, топо ние изгоряхме. Надяваме се, като я чуете, да стане и вашата песен. И много и да се забавлявате. И да бем заедно навсякъде. Цяло лято. Уу! Дай сън!